Здравейте, приятели! Отново сме заедно в поредният видеоклип. Днес обаче не съм решила да ви показвам нещо от сортът... не знам какви глупости. Решила съм да ви покажа моята реакция на най-новата песен на Михайла Маринова, а именно Един срещу друг. Отново няма да я виждате на екрана, ще виждате само мен и аз как реагирам, но поне ще имате възможността да я чуете, ако не сте я чували. Нека да започнем. Извинете. Надявам се да чувате хубаво. Много готино, а пък и с частото на Иво от... как се казваше? Не се сещам как се казваше брат му. Съжалявам. Просто не ги слушам от доста време техните песни. Да. Изобщо не ги чувам доста време, но да, мен ми харесва. Иво и как беше... Иво и Павел ли беше? Или Павел Иво? Или... Не. Да, Павел Иво беше. Ти сама мина много време, завито през глава и мислейки за тебе. Всичко се забравя, просто трябва време. Време, време. Вече знам, че всичко сте. Песента е супер, много готина. Чула съм за първи път тази. Просто ми казаха да направя реакция с нея, затова така ще е готина. От самото начало ти ми носиш само лош късмет, като щупено огледало. От самото начало. Добре, чувам. Помниш ли си първия ден? Чула съм тази песен за втори път, затова съм я запомнила, защото текстът е страшно лесен. Споделих ти нещо за мен. Не съм огън да ме гасиш. Знам някой ден ще ме оцениш. Спомниш ли си първия ден? Споделих ти нещо за мен. Не съм огън да ме гасиш. Знам някой ден ще ме оцениш. Добре, мелодията е супер готина, подходяща за лятото. Давам и 10. От сега го казвам. Всяка вечер ще вълнуваш моето име, но на друг ще казвам вече давай допусни ме. Друг ще си направи тато с моето име. Вече знам, че всичко сте било изгубено от начало. От самото начало. Така. Сега ще потъна нататък, но преди това исках да кажа, че миналия път, когато направих предишния ми клип, който беше за реакция на клипа на новата песен на Тита, къса именно, да, за нея не бях споделила да ви кажа да гледате новият сериал Тита, с често Тита, да, очевидно. Следвай ме. Страшно готин. Вече пуснаха премиерата на първи епизод и втори епизод също е пуснат. Ако не сте го гледали, моля ви, гледайте го, страшно готин, ще се забавлявате. Той е тинейджърски и да, има доста неща, които може да ви се случват на вас и да не направите същите грешки. Така. Да, какво да кажа за тях? Това е голяма драма, тин драма. И какво да кажа? Вие, когато го напишете в YouTube, в Google, ще видите, че има много неща. И да, в VBOX 7. Много интересни неща.
Като това, че отначало Йоан, който бил по принцип гаджето на... как се казваше тази? Не Бела ми София. Гаджето, като е по принцип гаджето на София, но след малко време той ще стане гадже, а именно на Бела. Добре, нека да си продължим към темата на клипа. Слушаме песента. Спомниш ли си първия ден? Споделих ти нещо за мен. Не съм огън да ме гасиш. Знам някой ден ще ме оцениш. Спомниш ли си първия ден? Споделих ти нещо за мен. Не съм огън да ме гасиш. Знам някой ден ще ме оцениш. Върна се в юг, един срещу друг. Обърнахме се, един срещу друг. Там откъдето се връщам не бих пожелала на никой да ходи в ръце. Съм държала любов, но ти не беше готов. Добре. Знам, че Михаела Маринова е много известна певица. Но покрай изявите си, покрай вече тя има някакви към 4 или 3 песни, не съм сигурна. И покрай това, че тя спечели като две капки вода този сезон, т.е. пети сезон. И покрай това аз мисля, че тя е по-добра, става по-добра даже и от Гери Никол. Това е малко чудно от мен да го кажа, тъй като съм правила реакция на клипа на Гери Никол, но пък тя, Михаела Маринова не е толкова скандална. Това, да си толкова скандална на мен не ми харесва, защото така да кажем, че тук няма толкова много обиди. Тук няма да обида. Аз не съм чула нито да обида в тази песен, защото другите и песни, отколкото в новата песен. Това вече не е нова песен на Гери Никол. Да, вече не е нова. И тя е наистина, как да кажа, има доста неща, които казва тя и по-точно пее. Не мисля, че не мисля, че Гери Никол ми е фаворит. Така, започваме пак с песента. Хора, извинявате, че се позявам, просто не е заради песента, просто не ми се спи. Така, песента много ми харесва. За текста давам... Колко се давам? Ще дам 7 от 8, 7 от 10, защото е прекалено прост, доста неща се повтарят. Колкото в някои песни не се повтаря толкова много, като песента на Тита. Има доста различни неща, които казва тя. А пък тук е, как кажа, особено накрая, много се повтаря. Защото... Извинете, мама говори тук. Там. Така, добре. 7 от 8 съм дала за текста. Давам 10 от 10 за мелодията. Страшно ми харесва. Много е лятна. Много ми харесва. И за клипът, който е, как кажа, не толкова лош, мисля, ще дам 8 от 10, защото така съм решила, защото
някои неща не ми харесаха в този клип. И да. Виждал съм клипове на Михаил Маринов, които са много по-хубави. Въпреки, че този не беше толкова лош, защото беше с Иво, не беше с друго момче, което няма как да не е с Иво, защото изглежда и ако тя се снима с друг, може би той ще ревнува. Не знам. Така, добре. Добре хора, надявам се моето мнение за най-новата песен на Михаила Маринова, а именно Един срещу друг, да ви е харесало. Ако това е така, не забравяйте да дадете по един лайк, да се абонирате, разбира се, да се абонирате, да харесате страницата ни в Instagram, също да ме последвате в Instagram, да. Да изгледате другите ми клипове, които, да, предишния ми клип, който може да го намерите. Сигурно, че той ще излезе някъде тук. Не, ето той ще излезе. Ако не излезе, не знам. Така. Да, добре хора, надявам се. Клип ще ви е харесал. Чао!